30 години хиляди младежи взимат решение, вместо да продължат обучението си в университет, да изберат именно професионалното обучение. Ние смятаме, че обучението, което ние предлагаме, не е за тези, които са отпаднали от изпитите и класациите в университета, за тези, които съзнателно са избрали именно този път на развитие, професионалните колежи вместо университетите. Нещо много елементарно, което искам да кажа, е това, кои са именно колежаните, които трябва да дойдат при нас. Днес, ако някой публикува обява, че търси помощник, счетоводител, помощник в офис и така нататък, на тази обява ще се отзоват магистри, бакалаври и магистри. Което ясно говори, че България е свръхнаситена с висшисти, а бизнесът търси този слой кадри, който не може да го открие. Препоръчваме на младия българин да се освободи от тази традиция, която е след завършване на гимназия непременно да се отиде в университет, защото по всичко личи, че необходимост има именно този среден ръководен слой кадри, който е много търсен от бизнеса, но го няма и добре платен също.